Той има цвя. Как може да е матово и да има такъв блясък? Мале, това е много яко. Аз имам The One and Only, първи по рода си матов гланц за устни. И да, имам цялата колекция с мушите на NYX. Нямам търпение да ги тествам всичките и накрая ще се опитам да превърна единия в ключодържател. Ще започнем с този, който ми изглежда най-готина, именно най-тъмния. Нямам търпение да разбера какво за бога значи матов балсам. Доколкото разбрах, всичките смушита са buildable, което значи, че можеш да го нанасяш няколко пъти за повече цвят. Сега смятам да пробвам другите цветове. Това е цвета Soft Smile, Snuggle Season. Това е Sweet Smack, Swipe Sesh и последно Sugar Smush. То е прозрачно. Първото Smudge Fudge беше любов от пръв поглед, затова смятам него да го превърна в ключодържател към DIY корнера. Ето го потърпевшото смуши. Имаме тирбушон. Сега му правим една дупка, ето така отстрани. Така, внимавайте да не пробиете самото шишенце. Сега взимаме едно пръстенче за ключодържател. Ето така го провираме през дупчицата. И дами и господа, вече имаме ключодържател смуши. Сега може да си го закачите на чантата, на ключовете и дори на дрехите. Давам 10 от 10 на смушитата на NYX. Всичките миришат на различни десертчета. Упаковките са им супер цветни и забавни и перфектни за колекциониране. Напишете в коментарите на вас кой ви беше любимия нюанс. Бай!